ползи за обществото от вакцинацията. При малък процент от децата не се развива имунитет към инфекцията след вакцинация. Освен това, съществуват деца, които по здравословни или други причини не могат да получат определени ваксини или пък са твърде малки, за да бъдат имунизирани. Тези категории деца не са защитени от инфекцията и могат да се разболеят от нея, ако влязат в контакт с този болен. Когато по-голяма част от децата в една общност имат имунитет към определена инфекция, дори едно дете да се разболее, заболяването най-вероятно няма да се разпространи. Това няма да стане, тъй като ако влезе в контакт с друго дете, което има имунитет, инфекцията няма да се разпространи и ще отшуми. Този процес се нарича групов имунитет. Когато обаче броят на децата с имунитет към една инфекция в една група хора е малък, заболяването може по-лесно да се предава от човек на човек и да причинява епидемични взривове. В България през 2009-2010 година избухна епидемия от морбили, която засегна над 24 000 души. Регистрирани бяха и 24 смъртни случая. Наскоро в Калифорния момче се беше заразило с морбили по време на пътуване в Европа и беше заразило общо 11 от своите невакцинирани съученици.